Здравейте, приятели! Днескашното видео ще е по-дълго от предходните. С него ще дам моята заявка за участие в предизвикателство по писане през месец ноември, което е наречено NaNoWriMo, абревиатура от Национален ноемврийски месец по писане. Предизвикателството е да се напишат 50 000 думи за календарния месец, като не е състезание, няма класация, няма победители, първи или награди. То е личностно предизвикателство, като целта е да правим това наше хоби с писане, да си подобрим процеса, да подобрим дисциплината си, постоянството си и менижирането на времето. Три доста важни неща според мен за писането. За няколко месеца ще дам пауза на писането си по фентазито и работата по него и ще участвам с по-кратка история, която ми е на сърце. Става въпрос за една от луните на Юпитер и имам само два персонажа, за разлика с фентазито. Ако попитате защо не участвам с него, е, че фентазито е доста по-обемист и по-мащабен проект, в който имам дозина герои, дозина странични персонажа и изисква повече фокус, повече време и ресурси, които не винаги успявам да си осигуря и да разполагам. Както споменах, с историята, с която участваме с два персонажа и според мен ще мога да я впиша в рамките на предизвикателството от 50 до 70 хиляди думи и в края на това предизвикателство ще имам една готова история, която да издам и да споделя с вас и да прочетете. Имам записани на страна други такива кратки истории с по-малък мащаб, които чакаха фентазито да ме е написано, за да напиша и тях. Бях решил, че трябва да се фокусирам само върху едната книга, но може би това не е моят начин и съм решил тази година да експериментирам, като междувременно напиша и други истории. И така, според мен е честно и за тези истории да бъдат споделени и описани с света. И съм решил да пиша по една от тези истории всяка година с ноемврийското предизвикателство и може би до декември-януари да издам по една книга. Междувременно няма да спирам през годината работата си по фентазито и един ден ще напиша и него и ще го споделя с вас. Гледайте и се надявам след 1-2 месеца да прочетете история, която много да ви допадне и да ви вдъхнови. Довиждане!